И здравейте, приятели! В днешното видео ще снимаме, то вече мина почти деня, ще снимаме още едни-две последни сцени, кадри. Сега сестра ми е подготвила камерата т.е. сега ни остават още 3, но преди за нейния сериал Лошото и доброто момиче. Нещо такова ще се казва канал. Аз ще я тагна сестра ми в заглавието. Но преди да гледате, естествено да почне видеото, абонирайте се, харесайте видеото и нека да започваме. Кажи да се абонирате. Абонирайте се за канала. И сега ще снимаме хора. И аз ще бъда тих. Сега ще ви кажа едно нещо. За нас имаме много добра новина за нас. Ние се караме да излизам. Се караме колела. Сега точно. А то ти работи ли микрофон? Да. О, супер. Сега хора ще бъде тих. Почваме. 3, 2. Така, сега отивам до магазина. Вземам мляко, круша, мандаринка, грозде, ягодка, зеле, пържола, морков, консерви, оцет и супер. Кока-кола, червена чупка и кетчуп. Така, отивам на каса. Хора, сега спрях пауза. Защо? Упс. Защото ти каза пауза и аз също си спрях паузи. О, хора, намерих си старите гриднове. Малко ще намалим. Ой, има лак. Сега къде е нещо като карта? Как пускам? Така. Ето ми е картата. Пак спирам. Забравихме хора да вземат на нещо. За площ. Така се плаща. Така сега се плаща. Добре. Сега оставам нещото. Както си бях в колите. Тръгвам си. Сега хора си видя какво съм. Нека да видим хора. Ама това е тайна. Все още не е излезъл първи епизод. Нали ще ли сте? Да. Така че това е тайна хора. Ние в самия сериал имаме различни имена. Аз се казвам Джастин Джастинов. Ние сега ще снима още 2 сцени. Тя снима третата. Тоест сега ни остат още 2 сцени. Може и аз да гледам. Няма да показвам на хората. Тоест за сега няма. Като излезе, вие ще го видите. Ама хора, нищо не се чува. Канал на сестра ми. Нищо не се чува. Ама чакай, виж, ти включил ли си? Да, включих го. Ама и не говорих. Да ми беше паднала батерията, че ме си спря. Мога пак да го спря. Ето. И я приема да кажем проба. Четете хора, че имам някакъв проблем с... Само да изтрия нещата. С самата сцена. Мисля да спра пауза. Хора, искам да ви кажа, че не се чувства. Тоест, самия кадър, който сестра Защото сме с микрофон. направи, защото си забравихме да включим микрофона и сега пак ще го направим. Но то няма смисъл да снимам, защото аз отдеве снимах. Ще снимам другите сцени, които ще снимаме след малко.
Така че спирам на пауза. Добре, хора, сега ще снимаме следващата сцена, която ще е как аз изневерявам с на Джини Джинова с Симона Симонова. Добре, хора, сега почваме да снимаме. Аз тук ли ще си дъша, Лис? Да. Сега почваме да снимаме. Ама трябва ли да изключа камерата? Да. Добре, хора, сега изключваме камерата. Защото това е изненада. Да. А ти спри да се лигавиш. Добре, хора, сега почваме с сцената. Още не си почнал ти, нали? Добре, ама сега Симона, аз от тях там ли ще дойде? Не, първо ще те снимам те. Добре. Ти трябва да кажеш, сега Симона идва, трябва да се подготвя, защото тя е много красива и не трябва да се излагам. Защото тя не е красива. Зум! Трябва да кажеш екшен. Добре. Чакай, ама силно? Ще ли силно? 3, 2, Кажи, добре, какво трябва да кажа? Добре, виж, сега трябва да се подготвя, защото няколкото момиче идва и не трябва да съм грозен, да не се изложа, защото тя е най-красивата в нашия университет. Не трябва да кажа грозен. Добре, ще го кажа както и да е. Малко не е като грозен, но нещо друго. По-близко. Не трябва ли да гледам към камерата? Не гледай някъде настрани. Не, там къде снимам. Мога ли така да правя? Да се подготвя? Пусна ли? Да. Ама аз казах. Забравяй да казвам. Изтри го това. Така. Но виж ти, като е така правиш, трябва да говориш. Изтри ли го? Да, изтри го. Само май да не изтриш нещо друго. 3, 2, 1, екшн. Аз трябва да се приготвя, защото на най-хубавото момиче Симонова ще дойде. Аз съм готов. Забравих, че се оправих. Готов съм. Ето се чу! Нали? Ама ти трябва да, когато веднага свърша с моите неща, спираш камерата. Добре, ама трябва да ми даде знак. Пикни ли ми леглото, когато ми даде знак? Ама ти стри ли го това къде е? Да. Така трябва да ми даде знак, да си слуша. Добре, айде. Почва. Но ти трябва да кажеш... 3, 2... Снимаме така. Добре. Трябва да изглежда максимално... Добре, аз преди малко си изкъпах. Сега трябва да съм готов. Аз ще се оправя с тези дрехи. Ще бъда... Добре. Трябва да се оправя за най-хубавата мацка Симона Симонова. Добре. То съм. Спря ли? Да. Аз много добре не го казах. Но може... Не, добре. Хора, добре ли казах? Пишете долу в коментарите. Така или иначе, ние се качим по-късно от сериала, защото да знам. Хора, този клип ще го кача. Аз ще го кача в канала ми, когато вече е излезъл първия епизод или някои от другите епизоди. Аз тогава. Тоест, да, първи епизод, когато вече. То вие като го гледате, ще видите и ще ви е странно, защото ние вече сме. Аз ще тагна сестра ми в описанието на нейния канал и вие ще отидете и ще гледате злото и доброто момиче. Но това е първи епизод. Няма нищо общо с другите хора. То не се наричат, че са хора. Не, сега снимаме. Те са като играчки, защото нашите родители са заети. Работа. И не мога никой да участва. Добре, Чичо ми е на работа. ще ли сега с тази сцена сме готови с нея или още не сме? Готови ли сме с тази сцена? Да. Сега, трябва да направим сцената, която Симона Симонова идва и после
последната сцена е как аз идвам и така се хващам за Ма глава. сега къде да оставя телефона или пак да се седи тук? Ти трябва да снимаш как аз влиза с мува. Ми сега да спра ли? Да, спри го, защото се ни трябва с тебе да го държиш. Хора са, почваме следващата сцена да снимаме и нека да започваме. Така. Сега как? Хора, знаете ли тази песен? Ете Симона. Знаете ли тази песен? Добре, Дай покажи, дай покажи тези неща. После целува. Тихо. Ама сега ще ли... Аз мрата, Не пеем. аз мрата Не чалга. концерт. Просто я дразна тази чалга. Това дразниш? Просто хейтвам тази песен. Пея 100 пъти. Добре. Сега... Хора, аз играя, че но сега целува. Не верям. Аз трябва ли да лег... Каката му хора. Не. Ама ти сега трябва да снимаш за сериал. Добре. За самия сериал. Ама няма да се видят хора камерата. Ние ще го направим. Добре. Значи Не виждам. как тя ляга в леглото ще го направим. А мога ли аз да говоря на нейния глас? Не ще говоря. Не съм зад камерата. Нали да, когато тя идва аз. Но ти трябва да целуваш, не да правиш нещо. Да, знам. Ама това видео няма покана на мамата. Това само моят сериал. Това. Добре, ще ли си? Хайде, почваме хора. Но ти трябва да целуваш, не така тя дълго. Да, знам. Трябва да си седнал. Не. Е така. Едно. Симон, ти си по-хубава от моята приятелка. Сегашната ми. Джинова. И искам просто да ти дам една целувка. Много ми е хубаво. Много са ми хубави. Сега, от пръв поглед са ми по-хубави моментите с теб. Нейните не бяха толкова забавни. Готов. Така. Сега трябва да идвам и ще хващам. Спирам пауза. Хора, аз сега ще спра. Добре, хора, искам само да ви се извиня, че аз просто забравих да снимам последната сцена, която беше най-интересната накрая. Но вие ще гледате в епизода и ще разберете. Така, ако ви хареса влога, може да се абонирате за канала и за нейния канал и да очаквате епизода. Той сигурно, когато аз кача този клип, той сигурно вече ще е качен епизода. Лошото и доброто момиче. И от нас, чао!